Ама назад не мой. Трябва някой да ме кръпне, че овчани. Аз какво ме стега всички? Тя пайшаят ли има? Поне направих Тераното замина ли? Замина. Айде! Ева тераното, той изгледа най-проходим. Той ако не се беше внесло, защото спре единия баба май. Вървяхме тук, бе? А? Тук си вървяхме, ама да спряхме. Ей, Хоне, па иди отгоре. Сега ще обърнем, ще дърпа слепет. Слепетка, дай на ход или няма? Къде иди да пуши? Кое? Тераното пуши. Това тераното му проходим, аз не си от шаки, не? Вече бях го пред... А така, на втора, Клепарнико. Той па ние бе назад. Ти реши го изпревариш? Да, той назад ще взе. Не! Айде, почвай, дай! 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 Ни малко, айде! Мина! Пака мина! Мордура от аз не мърда! Не мърда и рика! Седни отляво и си карай като човек, бе! Не, напреда! Не! Дай махнем бордюра. Как ще прекараме да кажа? Той ще удари пак бордюра, той го накрият, не едно да виж. Напред, напред! Само напред! Няма ли излезе направо? Или на татката ще го гледа? 70 ще го гледа. Ти си лесен, само назад. Аз съм се бутал тук. Бас ти теран, само отдрапа. Не знам. Айде! Това. Лъвжето, откачал ли? Айде! Откачал. Я ще дали откачал. Кажи го в багажника. Ай, той, това. Дам ли лек? Чакай с това отзад. Да, аз се очуих, аз съм ги мисля, че са по война тия теран. Не бе, то вари, ама... Той спря... Не спирай! Така, добре. Така, добре. Давай, пале. Лопата няма ли? Чупи му, ма, дете! Гледай, то тапка ни се даде там. Не дръпни го напред. Дай малко насам. Дай! Спирай! Давай! Тук той завара пак пие.
леко назад. Я прибрежа. Чакай да гледам само за мен. Има място. Къде да го закачвам това, бе? Как само да гледам това да гледам? Прави рад! Беше разкръв. Да. И на къде? Пак тук на лед. Хайде, стига! Стоп! Сега па има не мога мръдна. Позлете са! Гледай там да... Това не се дипа надолу. Строй напред! Дай, бати пак Строй напред. напред направо! Ато! Готов! Прозеца! Да, назад. Дайте букви, правилно. Имам такова. И стераното не може ли с двата джипа го дръпнете? Не апарата. Не е като на Каляново на пистата слика, нали? Къде го сега едното бързото вентиловото? Ще го изкарам. С дросилите. Не е като на Каляново, а? Тук по-интерес. Днеска с голфа. Някой надолу да ме дръпне. Дима, мина надолу и ще караш към пътя тук. Май той да не може. Трябва да се разърнат тази букут, ще оттук в пътя. Едни чорапи и отгоре едни такива найлонови. Дете ме пускат и остан съм мокър. Нищо. Или ли беше? Какво се давиш? И аз някакво. Стига. Още малко. О, не иди, луде. То ще ти отнесе джип. Фарови има. То глупо е върно, че не ми превезат. Я го отклони, ама да го... Да свърши работа.